Здравейте, аз съм Анимир Тонев, отглеждам батати от 2019 година и сега ще ви покажа методът, по който ги отглеждам този сезон. Вариантите, които може да изберете, са няколко. Това тук е една временно импровизирана оранжерия, за сега се справя доста добре. Нека проверим първо какви трябва да са условията. За момента тук температурата е 30 градуса и 44% влажност. За да не е толкова топло, използваме този вентилатор, който също отделя лека влажност. Тя не помага кой знае колко, но все пак е по-добре от нищо. За целта имаме буркани с вода, които също увеличават влажността. И вече след като е хубаво полят разсадът и бататите, те също си отделят голямо количество влажност. В момента, тъй като е доста топло, импровизираните малки оранжерии са отворени. Вечер се затварят или просто за да не измръзва, ако случайно температурите станат много ниски, се завива ето по този начин. И така гарантираме, че бататът няма да измръзне и няма да се развали до следващия ден, когато ще дойдем и ще го отворим. Ето така. Идваме сутринта. Първото нещо, което правим, е да отворим да се проветри оранжерията и да отвием бататите. Методите за отглеждане са няколко. Първият метод е и най-лесен, който препоръчвам за хора, които няма да отглеждат големи количества. Взимате един батат, слагате го в един буркан с вода и чакате да пусне корени. Така може да го отглеждате около 2 месеца. Методът бързо пуска корени, но по-бавно тръгва разсадът и листата. Следващия вариант е директно в почва. Сложите ли го в почва, по-бавно тръгват корените, но пък листата тръгват доста по-бързо. Има и вариант, който експериментираме тази година. Слагаме го за 10 на 15 дни в буркан с вода, за да пусне корени, след което го преместваме директно в почва. Тези тук са сложени преди около 3 дни. Така, вариантите са два общо взето, който както ме е удобно. Важна е температурата и влажността, за да имате разсад. Това са различните сортове. Тук съм ги наредил на различни етажерки, стилажи от тези железни маси. Сложил съм няколко буркана все пак за влага да има. И какво се прави? След като имате ето тези слипове, слипс или стръкчета, или който както иска, нека така ги нарича, вече преценявате каква дължина на вас ви е удобно. Всички сортове по принцип са коренно различни, нищо си приличат. Ето примерно този сорт тук, той е много къс, той за сега е експериментален. Той е с много тъмни листа и много къси, те не стават дълги. Този тук са леко по-дълги, но нали това вече е начална фаза, от тук вече е разсад, първо ще се взима. Какво правим с разсада? Най-лесният начин, взимаме разсадчето, почупваме го, махаме долните листа и го потапяме в вода. След около 7 дни разсадът е готов или за директно засаждане, или за пикиране. Пикиране по принцип не е необходимо, но тъй като ако трябва да го транспортирате до градината си или на друго място, или да се изпрати по еконт, е хубаво да бъде пикиран. Има случаи, в които, тъй като разсадът е по-стар, в смисъл този на 2 месеца, да речем картоф, трябва да махнете просто долните листа. Отчупвате ги, ето има пожълтели, махате ги и това е. Изкарват нови, няма абсолютно никакъв проблем. След това си правите една ето такава тарелка, да речем, и засаждате директно. Методът с вода е най-лесен и най-удобен, но трябва да сменяте водата често. Пак казвам, в зависимост от температурата, ако става при вас 30-40 градуса в някаква оранжерия или в остъклена стая, ще ви трябва по-често да сменяте водата. Ако е по-студено, примерно около 20 градуса, може да я сменяте не толкова често, но все пак целта е да има някаква топлина, за да се случват нещата по-бързо.